И да с най-добрия оценка. Не мога да Ники не иска. Ники! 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 Добре, Ники нещо. Да си жив и здрав и всички да те обичат. Браво. Караш, имаш кукла, бърза. И куклите са женски. И караш, и играеш мачо, и караш коли. Браво. Да си жив и здрав и да имаш само шестици. Но не е два коли. Да. Да си жив и здрав и да имаш толкова хубава работа. Така е. Ти ми стях, имаш много пари. Браво. Хайде, момчета, рожденника идва при вас. Благодаря, да си жив и здрав и да си с много мама. Благодаря, че имаш много шестици. Да. Така. Дени, ти какво ще пожелаеш? Какво ще му пожелаеш? Да имаш много седмици. Седмици му пожелава. Ти какво му пожелаваш, Мими? Аз му пожелавам много да слушам мама и тати. Браво. А ти, Клара? Да е жив и здрав, да има много шутки. Браво. Марти, не помня теб, снимахме ли те? Да бъде жив и здрав и да има много и да стане голям и да има много щици. Браво. Ема ти? Да е жив и здрав и да е най-добрият ученик. Така, браво.